Развитие на бебето ви през 28-та гестационна седмица. Бебето ви ще нададе приблизително около 100 грама през тази седмица и ще тежи около 1 кг и 100. Бебетата момчета вече имат тестиси в скротума си, а бебетата момичета имат напълно развита вагина, въпреки че вулвата им все още не е достатъчно развита.